Здравейте, неспящи хора! Както си спомняте, в миналото ми видео се потопихме в дълбините на страха. Онова чувство, което ни кара да се свиваме, да се колебаем и да се отказваме. Днес искам да си поговорим за смелостта. Смелостта е много важна тема за мен. Тя винаги е била като мощен двигател в живота ми до този момент и ми е служила безотказно. Именно за това искам да ви говоря за тема смелост днес. Винаги, когато съм искала да окуража някой млад човек, аз съм му казвала: бъди смел. Точно това искам да ви пожелая днес. Искам да ви пожелая това днес на вас. Искам да ви окуража да имате смелостта да правите това, от което се страхувате. Вярвам, че смелостта е ключовата съставка за един пълноценен и щастлив живот. Тя ни дава смелостта да преодоляваме трудностите, да се изправяме срещу страховете, да преследваме мечтите си и да изживеем всичко, което животът може да ни предложи. Замисляли ли сте се какъв е вкусът на смелостта? Сладка ли е тя като победата, например? Горчива ли е? Като преодоляването на ограниченията ни? Пикантна ли е? Като неизвестното? Аз съм Кари, а вие сте с Lifecraft Academy. Добре дошли! Тази дума смелост е много интересна, знаете ли? Произлиза от френската дума, надявам се да я произнасям правилно, ако не е така, прощавайте. Самата дума означава сърце. В нашата реч наричаме смелите хора сърцати хора. Тук могат да ме опровергаят колкото хора пожелаят, няма никакъв проблем, но за мен това е точно така. Защото именно сърцатият човек е смел. Тъй като той не робува на своето его. Напротив, той го е подчинил. И независимо от това какво среща в живота си, той има куража да го приеме, да го обследва. Има смелостта да се опита да разбере, да подкрепи, да прости и да съчувства. Именно сърцатият и смел човек носи в този смисъл енергията на новото, тъй като той се осмелява да опитва нови неща. Той приема странността и уникалността на другите, техните уважава и оценява техните постижения, както и своите успехи, своите таланти и своята уникална неповторимост. Смелостта не е отсъствие на страх. Напротив, тя е да осъзнаеш, да признаеш и да приемеш, че имаш страх и да направиш нещо въпреки това. Смелостта е всичко, което ти е необходимо, за да излезеш от зоната си на комфорт и да действаш. Смелостта не е отсъствие на страх. Смелостта е осъзнаването, че страхът е част от живота ни. Смелостта е силата, която ни помага да се изправим срещу страховете си, да застанем очи в очи с тях и да им кажем: не ме е страх. Смелостта е част от живота. Тук се сещам за една страхотна мисъл на Руми, която винаги много ме окуражавала, вдъхвала ми е страхотни сили и ме е вдъхновявала. Искам да я споделя тук с вас. Вярвам, че ще се сетите. Ти не си капка в морето. Ти си целият океан. За мен тази мисъл въплъщава цялата философия на смелостта. Тази мисъл е едно страхотно напомняне за силата, която дреме в нас. Всеки от нас е способен на страхотни, велики дела, стига да повярва в себе си. В контекста на смелостта, тази мисъл ни казва, че ние не трябва да търсим смелостта извън нас. Напротив, ние трябва да я потърсим вътре в себе си. Тя е заложена дълбоко в самата ни същност. Нека не се страхуваме да се гмурнем в това безкрайно море от възможности. Смелостта е в нас, само трябва да я открием.
Но как да развием смелост, ще кажете вероятно. Смелостта е като мускул. Колкото повече я тренираме, толкова повече укрепва и става по-устойчива. Първо, започни да я тренираш в малки крачки. В малки стъпки всеки ден, но започни от някъде. Примерно, можеш да поздравиш непознат човек или да си поговориш с него. Докато правиш малки крачки на смелост, твоята смелост укрепва и те окуражава да започнеш да правиш и по-големи, по-значими действия на смелост. Второ, имай вяра. Голяма част от развитието на смелостта е свързана с това да имаш вяра. Да имаш вяра в себе си, вяра във висшата сила и вяра в това, че нещата ще се подобрят. Трето, не се страхувай. Не се страхувай от неуспеха. От това, че ще се провалиш. Неуспехът е част от живота. Не се страхувай да рискуваш. Дори ясно да осъзнаваш, че може да се провалиш. Дори ясно да осъзнаваш, че може да не успееш. Не се страхувай. Не се страхувай да бъдеш наранен. Не се страхувай да бъдеш отхвърлен. Не се страхувай да не бъдеш обичан. Не се страхувай да те пренебрегнат. Не се страхувай да останеш сам. Не се страхувай да си изморен. Не се страхувай да си тъжен. Не се страхувай от страха. Животът не е това. Не се състои в това да дишаш и да издишаш. Животът трябва да се живее. Четвърто, прегърни себе си. Прегърни раните си. Прегърни безсънните си нощи. Прегърни сълзите си, потта си. Прегърни усилията си. След най-мрачната нощ идва слънцето и свети по-ярко за тези, които са се борили. Пето, слушай тялото си. Чуй сърцето ти как бие. Натисни газта. Преодолей стените. Ще се счупиш, ще кървиш. Понякога ще искаш да се скриеш, да се откажеш, да се смалиш, да изчезнеш. Но това е част от пътя. Ще се изправиш. Ще се изправиш сам срещу света. Сам срещу собствените си съмнения. Сам срещу собствените си колебания. Ще рискуваш, ще се разочароваш, може би, но ще откриеш себе си. И точно когато повярваш, че си напълно сам и че няма никого до тебе, точно в този момент ти ще срещнеш съмишленици. Ще ги познаеш по очите, по усмивките, по следите от борбата им. С тях ще се множи твоята смелост, ще расте надеждата ти. Няма да си сам. Може да се чувстваш изгубен, самотен, но не. Ти не си сам на тази планета. Всичко, от което се нуждаеш, е вътре в теб. Затова продължавай напред, каквото и да ти струва. Учи се, забавлявай се, прави това, което искаш, прави това, което можеш, прави това, което си преценил да правиш. Вярвай в себе си. Вярвай в живота. Животът е усещане. Осъзнай, че съществуваш. Осъзнай, че имаш избор. Осъзнай, че можеш да продължиш, че можеш да се развиваш. Приеми своите противоречия и страхове. Вярвай в себе си, вярвай в живота. Вярвай, че всичко се случва за твое добро и продължи напред. И животът е игра. Играй, учи се, забавлявай се, прави каквото искаш, прави каквото можеш и желаеш. Благодари за силата, за уроците, за шанса да се учиш. Благодари. Шесто, вдъхновявай се. Вдъхновявай се от други смели хора. Има много смели хора. Чети за тях. Прочети историите им. Вдъхнови се. За мен историята и борбата на Малала е много вдъхновяваща, например. През 2009 година, когато тя е само на 11 години, започва да пише блог.
В него разказва за живота си под талибаните и за борбата си за правото на момичетата на образование. Блогът на Малала става много популярен и тя печели международно признание за своята смелост. През 2012 година талибаните я прострелват в главата, докато тя се връща от училище. Малала оцелява и продължава да се бори за правата на жените и образованието на момичетата. Малала е вдъхновение за хора по целия свят. Тя ни показва, че смелостта не е въпрос на възраст или въпрос на пол. Всеки може да бъде смел, независимо от своята възраст, независимо от своя пол, независимо от своята раса и независимо от обстоятелствата, в които се намира. 7. Почитай смелостта на другите. Стани един от онези вдъхновени хора, стани един от онези смели хора, които вдъхновяват деца, приятели и колеги, които живеят в смелост. Но смелостта, тя не винаги е демонстративен акт, не е нужно. Опитай се да бъдеш смел, като общуваш честно и открито с хората. Когато даваш честна и открита обратна връзка, вместо да се обясняваш и да се извиняваш автоматично. Бъди смел да поканиш някого да излезете. Бъди смел, като обръщаш внимание на здравето си, на тялото си, на духа си. Бъди смел, като спреш да се притесняваш и тревожиш. Изправи се лице в лице срещу проблемите. И накрая, като 8, бих искала да те помоля да имаш смелостта да се застъпваш за другите. Защото всички сме хора. Независимо от пол, раса, етническа принадлежност, религия, сексуални предпочитания, цвят на кожата. Всички сме едно цяло. Спомни си мисълта на Руми тук. Всеки заслужава уважение, всеки е уникален, единствен и неповторим. И всеки има правото да живее добре. Колко хубаво е да живееш смелостта, нали? И така, готов ли си сега да вкусиш от смелостта? Абонирай се тогава за канала ми, включи се в нашата общност от будни умове и бъди готов да се изправим лице в лице срещу страховете си, да превърнем неизвестното в приказна магия и да изживеем живота си по един неповторим, уникален и изключителен начин. Защото смелостта е вкусът на свободата. Смелостта е вкусът на живота. До следващия път. Бай!